операция по разрушаване на тунелите между Израел и Палестина, когато отрядът му бил атакуван от атентатор самоубиец. Според израелската армия, той е бил отвлечен от въоръженото крило на Хамас. От радикалната групировка обаче не изключиха вероятността той да е бил убит. Междувременно, палестинската автономия увери, че ще изпрати делегация в Кайро, за да преговаря за урегулиране на конфликта в Газа. Това става въпреки вчерашния провал на 72-часовото хуманитарно примирие. След изчезването на израелския войник, Тел Авив поднови военната си операция, която отне живота на повече от 100 души. Късно снощи Американският конгрес одобри $225 милиона в подкрепа на израелската система за противоракетна отбрана. Парите ще отидат за попълване на арсенала на системата Железен купол. Тя успява да свали десетки ракети, изстреляни от палестинската групировка Хамас. Смята се, че Железен купол има 90% успеваемост при защита от ракети. За израелците тази война далеч не е първата, но са вече готови да я запомнят с абсолютно нови явления. Страховете, необходимостта от съпричастност, а и от повече информация накара израелците да се събират заедно и да обсъждат войната, като обща кауза. По площади, дискотеки и спортни зали хиляди напълно непознати сядат заедно на кръгли маси и споделят. Нарекоха тази инициатива живи кръгове, а определено има за какво да се говори. Запасняците, изпратени в Газа и околността, са вече 74 000, а вчера се роди и първото военновременно дете сираче. Баща му загина в Газа само преди 10 дни. Добре е да споменем и един израелски войник с българско сърце. Ади Коен е на 19 години и е влязъл в казармата през март тази година. Служи на границата с Египет, непосредствена близост до Газа. Сам е избрал да служи в елитна бойна дивизия. Родителите му, които са емигрирали от България преди 20 години, горещо се надяват, че синът им ще се върне жив и невредим.